Една голяма мечта вече е реалност. Певицата на 2010-та, Галена, отдавна мечтаеше да пее пред българите в Америка. И това стана факт само няколко дни след като получи голямото признание за таланта си по време на годишните музикални награди на телевизия Планета. Галена отлетя за САЩ в началото на март 2011 година за своето първо презокеанско турне Галена USA 2011. Цели 3 седмици тя остана в Щатите, за да радва с песните си многобройната българска общност там. С този филм се връщаме в Америка, към незабравимата пролет на 2011 и към сбъднатата мечта на една певица. Чикаго. Една цяла България в сърцето на Америка. Според някои, тук живеят повече от 120 000 българи, което прави столицата на щата Илинойс града с най-голямата българска диаспора зад граница. От Чикаго започна американското турне на Галена. В Чикаго е и неговия финал. Затова ще се върнем в града край Мичиганското езеро малко по-късно в нашия филм. Още с появата си пред българската общност в Щатите, Галена предизвика истински фурор. Срещата бе очаквана и желана от всички наши сънародници, а концертите на Галена поставиха началото на поредицата от срещи с звездите на телевизия Планета в Америка. Не ме целувай като брат, не знаеш колко ме болят тези целувки. Любов, спести въпроса си нелеп. В Атланта, столицата на щата Джорджия, бе втората среща на Галена с българите. От сцената звездата на телевизия Планета се раздаваше до край, а това бе оценено от всички гости. Обичам те, неща приятели да сме, от тази дума втрисаме, не я казвай, моля те. Обичам те, ако ще тръгваш, тръгвай си, но всичко дето искаш ми, с кое право го искаш, но всичко дето искаш ми, с кое право го искаш. В средата на своето турне Галена USA 2011, певицата на 2010 зарадва с песните си и българите в Лас Вегас. В столицата на хазарта живеят доста наши сънародници, а специално за тях Галена бе подготвила концертна програма само от хитове. Световната столица на шоу-индустрията очарова певицата със своята пишност и невероятни атракции. Въпреки че не е хазартна личност, Галена не пропусна да пробва късмета си в казиното, но бе умерена в залозите и не прекали с увлечението си. Вече цяла седмица Галена е в САЩ и вече й липсват най-скъпите хора – малкият син Стефан и мъжът на сърцето й Галин. Диджея ме издаде, кой пари му даде, и чу се твоето име, с тебе поздравиме. Пияни и заспали, всички се разбрали, че моята тръпка днес си ти. Диджея ме издаде, кой пари му даде, набита и разкрита, гледай ме в очите. Каквото и да правиш, ако се забавиш, ще ме убиеш, разбери.
кино минават за Галена дните от голямото и презокеанско турне в Щатите. Ню Йорк и Вашингтон са следващите градове, които певицата на 2010-та покори. И тя наистина ги покори със своите песни, с харизмата и очарованието си. Българската общност в най-големия град в Америка, Ню Йорк, отдавна очакваше такъв концерт. Стилната зала Ренесанс оф Астория се оказа малка да побере стотиците наши сънародници, които пожелаха да посрещнат пролетта заедно с най-актуалната поп-фолк певица в България. Гостите знаеха почти всички песни от репертуара на Галена и повече от 4 часа не спряха да пеят заедно с нея, да се веселят и да я аплодират. Утешителна награда, знам диагнозата, тихо ми пази, запали бяха песните, които предизвикаха най-много емоции сред присъстващите. Галена не забрави и за хубавите ни народни песни и съвсем естествено дойде и голямото българско хоро. Очарована съм от посрещането ми както в Ню Йорк, така и в Лас Вегас, Атланта и Чикаго, сподели певицата. Радвам се, че съм подбрала песни, които наистина докосват сърцата на българите в Америка. Затова наред с моите хитове, включих в концерта си и няколко емблематични поп-песни. Те са любими на почти всеки българин, независимо къде живее по света. За финал избрах песни като "Облаче бяло" и "Хубава си моя горо", които не могат да оставят безразлично нито едно българско сърце. Винаги съм казвала, че всеки има право сам да избере как и къде да изживее своя живот. Но където и да се намира, той не трябва да забравя за България и за своите корени. Въпреки че в Ню Йорк Галена бе за много кратко, тя не пропусна да види, макар и отдалеч, емблемата на Съединените щати – статуята на свободата, и да се разходи в Манхатън. Изключително стилна и екстравагантно облечена, тя привличаше погледите. И не случайно вечерта преди концерта на Таймс Скуер Галена бе провокирана от група младежи да изпее някоя от своите песни. Така в закачки се получи този импровизиран концерт в сърцето на голямата ябълка. България! Дявола сега ме кара всяка вечер да го правя. Казал ли си и какво правя в твоето легло? Дявола в теб ме кара пак и пак да го направя. Нека знае в любовта коя съм аз, коя е тя. За Галена емоциите и вълнението от срещите с българската общност продължиха и във Вашингтон. В столицата на Съединените американски щати звездата на телевизия Планета отново впечатли всички присъстващи на нейния концерт. И тук, специално за пролетното парти, бяха пристигнали наши сънародници от други щати – Вирджиния, Мейриленд, Ню Джерси, Пенсилвания. Това още веднъж показва колко важно и значимо е турнето Галена USA 2011. Певицата се раздаваше до край и купонът наистина се получи. Здравейте, България! Здравейте, приятели! Намираме се във Вашингтон, столицата на Съединените американски щати. И искам да ви разкажа за моето американско турне в страната на неограничените възможности. Нека да започнем от Чикаго, където всъщност най-много може би ме впечатли публиката. Българите там с нетърпение очакваха моя първи концерт. Имаше страшно много хора, които бяха дошли да се забавляват не само с моите песни, а и с
българската музика като цяло. Изпълних най-хубавите мои песни, най-хубавите народни песни от моя репертуар. Пях, може би, около 4-5 часа специално за тях. След това на другия ден имах възможността да разгледам и някои от забележителностите. Имах възможността да погледна Чикаго от една точка, която всъщност се виждаше целият даунтаун. Беше страхотно, но в същото време беше и доста студено. Нещото, което много ме впечатли, бяха струпаните на едно място хора около бобеното зърно, което е една скулптура много интересна, много футуристична, където се надявам и още веднъж да посетя и ще направя страхотни снимки специално за всички вас. Знам, че не е редно, но за последно оставям се изцяло в твоите ръце. Какво ми става, кога представя, и пак се връщам към онова. Знам, че не е редно, но за последно оставям се изцяло в твоите ръце. Какво ми става, кога представя, и пак се връщам към онова. Не знаеш как избягах и бягах от тебе, от времето за грешки отново крадеме. Телата пак пулсират, не искам да спират, на сутринта край на лудостта. Не знаеш как избягах и бягах от тебе, от времето за грешки отново крадеме. Телата пак пулсират, не искам да спират, на сутринта себе си виня. Само след 2 дни след Чикаго вече бях в Атланта, щата Джорджия, където всъщност ме очакваха и организаторите. Отново страхотни впечатления от публиката там. Много танци, много песни, но за съжаление законите там не позволяват, както в България, да продължават купоните до ранни зори. Какво ти става? Какво да правя? Твърде късно е да спра. Не знаеш как избягах и бягах от тебе, от времето за грешки отново крадеме. Телата пак пулсират, не искам да спират, на сутринта край на лудостта. Не знаеш как избягах и бягах от тебе, от времето за грешки отново крадеме. Телата пак пулсират, не искам да спират, на сутринта себе си виня, край на лудостта. На следващия ден, съвпадащ и с настъпването на астрономическата пролет, Галена реши да се отдаде на релакс и разходки. Туристическата обиколка на Вашингтон съвсем естествено започна от Белия дом. Пред резиденцията на американския президент Барак Обама, българската звезда влезе в ролята на журналист и подробно разказа на зрителите на телевизия Планета интересни случки от своите срещи с българите в Америка. Тук в Америка, тъй като вече съм доста време, имам впечатление за модата тук. Хората са толкова неангажирано облечени, толкова неглиже, толкова удобно, защото тук изминават огромни разстояния и както аз обичам да отбелязвам в един стайлинг, обувките им са съвсем удобни. И нещото, което най-много ми направи впечатление, комплиментите, които те отправят към даден човек, когато той им хареса. Още със самото кацане аз бях отрупана с комплименти от хора, които въобще не познавам, от хора, които се заглеждат по мен, тъй като бях с много интересни обувки, които всъщност съм сега. Дамите тук отправят непрекъснато комплименти, че обичат моите обувки, всъщност кои са, кой е техният дизайнер и така нататък. Може да видиш хора облечени
през деня като за вечерно парти или с маратонки, с костюм, но всъщност на никой не му прави впечатление. И както сме свикнали в България да обсъждаме минаващите покрай нас, тук въобще това не се случва. Обама, чуваш ли ме? Обичам те, неща приятели да сме. От тази дума в три саме, не я казвай, моля те. Обичам те, ако ще тръгваш, тръгвай си. Но всичко дето искаш ми, с кое право го искаш? Хело! На шега Галена запя и част от своята песен «Знам диагнозата». Знам диагнозата и чакам дозата. Така ми липсваш болезнено, хронично. Ела, целувай ме, излекувай ме. Какво ми даваш, не знам, но пак го искам. Знам диагнозата и чакам дозата. Така ми липсваш болезнено, хронично. Ела, целувай ме и излекувай ме. Какво ми даваш, не знам, но пак го искам. Една от тези коли полицейски беше снимана и в моя видеоклип на Знам диагнозата. Целият клип беше в американски стил, с американски пожарни, американски коли, униформи на американски полицаи. Ето вече имам възможността да се докосна до истинските и същинските... Thank you. Вече ми се скараха, но пък имах възможността да се докосна до оригиналите. Знам диагнозата и чакам дозата. Така ми липсваш болезнено, хронично. Ела, целувай ме и излекувай ме. Какво ми даваш, не знам, но пак го искам. Вече сме пред Капитолия, една от най-впечатляващите сгради по света. Основният камък на сградата на Конгреса на Съединените американски щати е поставен от първия президент Джордж Вашингтон на 18 септември 1793 година. След опожаряването и по време на британско-американската война през 1814 година тя е престроена, като е допълнена с две нови крила и е поставен купол със статуята на Колумбия, символ на Америка. На този купол е изобразен като божество и самия Джордж Вашингтон с 13 девици, символизиращи отделните американски щати. Капитолият е мястото, където става официалното встъпване в длъжност на президента на Съединените американски щати. Първата церемония по този повод е извършена на 4 март 1801 година при началото на мандата на Томас Джефърсън, а последната през 2009 година, когато клетва положи сегашния президент Барак Обама. Продължава и нашата разходка във Вашингтон. Най-красивата сграда според мен във Вашингтон е, разбира се, Капитолия, която е зад нас. Или Народното събрание на Съединените американски щати. Тук се намират сенаторите, които гледаме всъщност във всички американски филми. Между другото, точно пред мен виждам и мемориала на Джордж Вашингтон, който е най-високата точка тук и има закон, който не позволява строежите над тази точка и по-високи сгради. Но всъщност, нека да не ви разказвам за сградите тук, да ви разкажа за моето турне, което след Атланта вече беше дългоочаквания ми концерт в Лас Вегас, който аз очаквах с нетърпение. Искам да благодаря и на моята колежка Майя, която всъщност ме посрещна на аерогарата и така започна нашия 3-дневен маратон в Лас Вегас, почти без никакъв сън.
мълча, а за теб това е да. С пръсти или с уста да ги сваля. Пречат ли ми дрехите, не издържаш повече. Не събличай, късай, късай ги. Тихо ми пази и стискай устни, захъпи ги и да чувам как ще ускорявам пулса ти пак. Тихо ми пази, прехапвай устни, стискай устни, алелелей, чуваш ли моето сърце, задъхано ли е? Може би ви е интересно да научите какви песни всъщност предпочитат нашите сънародници тук в Америка. За мен беше също предизвикателство какъв репертуар аз да си подготвя, но всъщност те са запознати с всяка една от нашите песни. Както от самото начало на моята кариера, така и до последните ми песни се пееха от всички хора на участията. Интересно беше, че имаше хора, които около 13, 15, 16 години не се прибирали в България, знаеха най-новите песни от нашия поп-фолк. Разбира се, не пропуснах и да ги разчувствам с песни, които са за горбета, за хората, които са извън България, Една българска роза, Облаче бяло. Това са песни, които наистина ни връщат в България и моето послание към тях беше да не забравят всъщност хубавите планини, морето, реките, които имаме в България с песента "Хубава си моя гора". Купоните продължаваха до сутринта, хората се забавляваха от сърце, но всъщност и аз не пропуснах да се забавлявам. Още първата вечер с Майя посетихме един невероятен клуб. Там в Лас Вегас беше съвсем различен свят от местата, които бях посетила. Много светлини, всички бяха отишли да се забавляват. Това беше мястото, където никой не спи. Моите организатори се бяха погрижили да бъда в страхотен апартамент, който всъщност беше на един от последните етажи в хотела. И точно пред мен или от моята тераса се виждаше фонтаните на Беладжио, пеещите фонтани, които са много внушителни, и когато станеше 6 часа, започваха да пеят и са една от атракциите на Лас Вегас. Естествено, не съм хазартна личност, но пък не пропуснах и да пусна макар и $20 в една от машинките там. Не съм голяма късметлика, но пък спечелих още 20. Не може да отидеш в Лас Вегас и да не си пробваш късмета. Аз нямах късмет, но пък имам късмет за други по-важни неща в живота. Само дъх с тебе ни дели, аз да го поема или ти. На целувка време сме, да го съкръщаваме, с пръсти или с уста да ги сваля. Пречат ли ми дрехите, не издържаш повече. Не събличай, късай, късай ги. Тихо ми пази и стискай устни, захъпи ги и да чувам как ще ускорявам пулса ти пак. Тихо ми пази, прехапвай устни, стискай устни, алелелей, чуваш ли моето сърце, задъхано ли е? Тихо ми пази и стискай устни, захъпи ги и да чувам как ще ускорявам пулса ти пак. Тихо ми пази, прехапвай устни, стискай устни, алелелей, чуваш ли моето сърце,
задъхано ли е? Поизморихме се малко от разходката и затова реших да поседна, защото имам още много неща да ви разкажа за Лас Вегас. Другото нещо, което беше всъщност свързано с моята кариера и всъщност аз исках много да посетя, но отново нямах никакво време, беше един от дългоочакваните концерти на Селин Дион в един от най-големите хотели в Лас Вегас. Специално за нея е построен Колизеум, за нейния спектакъл, който всъщност тавана на Колизеума се отваря и тя пристига с хеликоптер. За мен това беше много интересно и много вълнуващо да видя, но точно в този ден, в който аз почивах, тя също почиваше. И интересното е, че всеки Божи ден има всякакви партита, шоута и едно от нещата, които ми направиха впечатление, празника, ирландския празник Сент Патрик, който всъщност всички ирландци се обличат в зелени дрехи и както примерно в България на Великден се чукаме с яйца или на Коледа се събираме семейството, тук този празник означаваше да се напият хората. Бил си най-добрата марка, бил си първия играч. Виж ги, малките цветарки, виж ги, забравят се по теб сега. А аз какво да си забравя, всичките си дрехи ти оставям. Зная, че така не би ме пуснял. Идвам и не мисля да си тръгвам. Не мисля колко късно става. След 12 всичко позволявам. След 12 всичко ми се губи. На тъмно познавам кой си поусен от първи път. Полунощ е и вече дойде времето да се кача на самолета и да се отправя към следващата точка, а всъщност Ню Йорк, където ме очакваха нашите сънародници там. Пребиваването ми там мина като на сън, но пък от топлото време в Лас Вегас, от слънчевия Лас Вегас, изведнъж бяхме в Ню Йорк, където там беше доста мрачно и много, много ветровито. Нямах много възможност да разгледам, но си запазвам правото в следващите ми посещения в Америка да остана няколко дни и да го разгледам. От Ню Йорк ще запомня най-вече партито там, защото беше много емоционално. Буквално хората не можеха да ме изгонят от сцената, защото бях над 5 часа. В един момент дори питах кога трябва да излезем от залата, за да си направя сметка тогава да завърша. Не исках да свършвам, не исках да приключвам срещата си с хората в Ню Йорк, защото те бяха с толкова емоционални, толкова радостни, толкова танцовални. Всички ми благодаряха, че макар и за няколко часа съм ги върнала в България и сме направили едно страхотно българско парти. И си тръгнах с страхотни емоции от Ню Йорк и вече тук в Вашингтон. Затова съм седнала всъщност на зелената трева, защото днес посрещаме първа пролет. И тук зад мен е една от най-страхотните сгради, които всъщност аз видях тук в Америка. Участието ми отново ми е страхотно. Да, тук законите са малко по-стронги, затова приключихме по-рано, но пък за сметка на това успях да изпея всичките си хубави песни и успях да разчувствам отново българите тук.
По време на престоя си във Вашингтон, Галена бе настанена в едно старинно градче в северната част на щата Вирджиния – Александрия. Градът е основан през 1718 година от преселници от Ирландия и до днес пази духа на своите първи обитатели. Тук сякаш времето е спряло, въпреки че само на няколко километра е Пентагона и столицата Вашингтон. Турнето на Галена в САЩ съвпадна с атаката на Америка срещу войските на Муамар Кадафи. Това бе истинско предизвикателство за нашия приятел и колега Ясен Дараков, кореспондент на новините по BTV в Америка. Неочакваният обрат на войната в Либия и намесата на сили на НАТО в конфликта бе причината спешно да се потърси гледната точка на американското командване. В точното време и на точното място се оказа екипът на телевизия Планета и той без колебание се впусна в политическата журналистика. За новинарските емисии на BTV бяха заснети няколко репортажа от Ню Йорк и Вашингтон. В името на горещите новини веднага след концерта на Галена, екипът на Планета много бързо трябваше да се придвижи до Пентагона. Преди да отлети за Майами, където й предстояха 3 дни отдих и почивка, Галена си направи интересен подарък. За няколко часа тя се върна в своето детство и си припомни впечатляващи моменти от срещите с дивата природа по време на многобройните си обиколки в различни кътчета на света. Звездата на Пайнер заведе екипа на телевизия Планета в зоопарка на Вашингтон. Топлото и слънчево време също бе в унисон с настроението на певицата. Галена сподели, че отдавна не е била в зоологическа градина и затова е решила да си поднесе тази пролетна изненада. Секцията Азия бе първата, която певицата разгледа, а най-голямо впечатление и направи пандата. Затова избра да си направи снимки за спомен и със скулптурата на панда в парка. Слонове, газели, антилопи и зебри отведоха Галена в Африка, един от континентите, които тя още не е посещавала. С възхита певицата проследи парада на леопарда и неговата грациозна походка. Зебрите пък така се бяха захласнали в своята любовна игра, че не обръщаха никакво внимание на посетителите. Затова пък видрите всячески се опитваха да привлекат вниманието на певицата и да получат награда за своите акробатични номера. Истински впечатлена от пролетната разходка в зоопарка на Вашингтон, Галена си обеща, че след завръщането си в България ще заведе своя малък син Стефан на разходка в Софийския зоопарк, който също се радва на голямо разнообразие от експонати. Така той от сега ще опознае дивия свят на животните и ще обикне природата.
Следващите 3 дни от турнето на Галена в САЩ са много вълнуващи за нея. Българската звезда успя да изпълни една от мечтите си – да посети Майами и да се отдаде на релакс, леност и почивка сред красивите плажове на Флорида. Знам, че не е редно, не за последно, оставям се изцяло в твоите ръце. Какво ми става? Губя представа и пак се връщам към онова. Знам, че не е редно. Галена вече е в Майами и ще релаксира от напрежението и уморителните въздушни преходи между различните щати на Америка. Всъщност, тук за почивка едва ли може да се говори, като си има предвид динамиката в нощния живот и стотиците изкушения, които музикалните клубове предлагат на своите гости. Бягах и бягах от тебе, от времето за грешки отново крадеме. Телата пак пулсират, не искам да спират, а на сутринта край на лудостта. Не знаеш как избягах и бягах от тебе, от времето за грешки отново крадеме. Телата пак... Още със стъпването си във Флорида, певицата на 2010-та побърза да се докосне до нощния живот в този уникален град. Разходка по оживените улици на Майами и бърз рейд по нощните клубове заредиха певицата с много емоции. Защо се страхувам отново да рискувам? Форт Лодърдейл и Майами накараха Галена да забрави, че е средата на март, да забрави за студа и да се отдаде на плажни удоволствия. В супер луксозната обстановка на хотела, край голф игрището и в огромните търговски комплекси на Майами, певицата наистина се чувстваше прекрасно. И бягах, и бягах, избягах. Не знаеш как избягах и бягах от тебе, от времето за грешки отново крадеме. Телата пак пулсират, не искам да спират, а на сутринта себе си виня, край на лудостта. Питате се къде съм, защо съм така облечена? Намирам се в слънчево Майами, където прекарвам малка кратка почивка. Само 2-3 дни за почивка след многото участия, които направих тук в Америка. Както ви обещах, че ще се включа от Майами, сега го направих. Винаги се удържам на своите обещания. Искам да ви разкажа за моето преживяване тук, макар и за 2 дни. Успях да изкарам страхотно. Случих на музикалната седмица на най-добрите диджеи в света, които представят своите програми тук. Пълно е с хора, които са дошли, които са фенове и са дошли не само за да видят тяхното представяне, но и да лудуват. И затова всъщност и ние сме тук. Малка почивка, но всъщност не съм забравила за своето американско турне. Времето е страхотно. Изкарвам се страхотно, но искам да кажа и на всички българи, че не съм ви забравила и съвсем скоро отново ще бъда с вас. Чикаго, Атланта, Лас Вегас и Ню Йорк, Вашингтон, Майами, Тампа и отново Чикаго. Наистина толкова много концерти. Надявам се, не съм пропуснала някои от страхотните градове, които посетих, но съм заредена за нови проекти, за нови участия, за нови срещи с феновете. И ще продължавам да ви изненадвам с нови неща. Последният ден от морската почивка на Галена бе в Тампа. Преходът от единия край на Флорида до другия тя направи с автомобил, а в Тампа бе приятно изненадана от срещата със своя колега Коста Марков. Певецът от години живее със своето семейство в Южния щат и страшно се зарадва от срещата с Галена. Шеги и спомени от времето, когато и той бе на сцената, двамата се отправиха към романтично рибарско градче, близо до Тампа, населено предимно с гръцки емигранти. Морски деликатеси, средиземноморска кухня и чашка лузо върнаха двамата към Балканите и любимата им гръцка музика. Може би за това вечерта на своя концерт Галена включи и няколко гръцки песни в репертуара си, а като партньор на сцената покани своя колега Коста Марков. Изключително емоционална бе срещата на българите във Флорида с Галена.
Повече от 3 часа певицата на 2010 не слезе от сцената и до край се раздаваше за своите нови приятели. Пеем и плачем. Това споделиха българите в Тампа с Галена. Ти ни напълни душата, върна ни в България и ни накара да си припомним толкова хубави мигове в живота ни. Такъв емоционален български концерт във Флорида отдавна не е имало, бе откровението на всички гости. Не случайно, още преди края на концерта си в Тампа, Галена получи покана отново да се върне във Флорида, колкото се може по-скоро, защото има какво да покаже и какво да изпее още. Къде ти е най-готино мъжа да те целува? Ами, например, мола като нещо ми купува. Играчките с вибрации, използваш ли ги често? Ау, щупи ми се ноката, питай ли нещо? За броя на мъжете ти дали ти се говори? Оная песен знаеш ли я? Ти си ми втори. Кажи ми честно, верно ли на тройките си фенка? Моля, 6+ заслужавам за оценка. Позите ще кажеш ли коя ти е любима? Обичам само десният ми профил да се снима. В кино в асансьор или на задната седалка? Не ти разбрах въпроса, щото съм руса и съм малка. Ах, тая галка. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. С нетърпение родната звезда бе очаквана отново да се завърне в Чикаго. И въпреки студа и силния вятър, градусът на емоциите бе висок, а това караше сърцата да горят. Последните 2 концерта от американското турне на Галена се превърнаха в истинска сензация за българската общност в Илинойс. Сънародниците ни вече знаеха и най-малките подробности за изявите на родната певица в САЩ, а новият български вестник, BG Voice, бе причината тайните на звездата да достигнат до всички. Българският клуб Авангард БГ се превърна в притегателен център за сънародниците ни в Америка. Емоции, вълнения и силни чувства владееха гостите, а Галена им подаряваше песен след песен, раздаваше се до край и не пестеше комплименти към организаторите на турнето за перфектната работа. Българите в Чикаго доказаха за пореден път, че са много емоционални и истински купунджии. Повече от 4 часа продължиха 2 финални концерта, но тези часове сякаш минаваха неусетно. Своите най-големи хитове представи певицата на 2010, но не пропусна да изпее и любимите си народни песни. Български празник зад граница без фолклор не минава, така бе и в Чикаго, а сънародниците ни за сетен път показаха, че носят България в сърцата си, независимо колко далеч от родината живеят. На своите концерти в Чикаго Галена реши да представи предпремиерно и последната си изключително гореща песен. Тя носи закачливото заглавие "Да ти го дам ли" и веднага се превърна в любима на гостите. Ако съдим по реакцията на публиката, по всичко личи, че "Да ти го дам ли" ще се превърне в един от големите хитове на музикална компания Пайнер. Искаш ли една или много? Искаш ли ела, няма да ми смогнеш? Искаш ли да си с първата, втората, третата, втората, с първата да бъдеш? Искаш ли сега да съм първа? Искаш ли ела, но не чакай друга? Искаш ли да си с първата, втората, третата, втората, с първата да бъдеш? Искаш ли нещо да ми кажеш или да вземеш, да ми го покажеш? Искаш ли нещо за да загрееш? Искаш ли го твърдо, за тебе не съм първа? Да ти го дам ли, да ти го дам ли? Сърцето
Въпреки студеното време и мразовития вятър, Галена не пропусна отново да се разходи в даунтаун. Искаш ли една или още? Искаш ли ела първо да започнем? Избери си от първата, втората, третата, втората. С първата да бъдеш, аз ли първа съм? Тази вечер, ако с тебе съм, други няма вече. Избери си от първата, втората, третата, втората. Първата е супер. Американско турне Галена 2011. Изключително съм развълнувана, защото само след ден вече ще бъда в България, а тя наистина много ми липсва. Липсва ми семейството ми, липсва ми моят малък син, липсвате ми и вие всички фенове. С нетърпение очаквам да се върна и отново да се срещнем. Но в същото време съм адски развълнувана, защото успях да се срещна с толкова много хора тук в Америка, с толкова много българи, които бяха зажаднели за българското. И още повече, че успях да ги върна към българския дух, да им припомня за България, да им припомня за българските купони и все пак да не забравят как ние се забавляваме. Допринесах много настроение на нашинци тук и се надявам, че ще имам и други възможности. Още веднъж искам да благодаря на организаторите, на Ясен и на Ники, за това, че не забравят българската общност в Америка и се грижат за това те да не забравят своята страна. Или да вземеш, да ми го покажеш. Искаш ли нещо, за да загреш? Искаш ли го твърда, за тебе не съм първа? Да ти го дам ли? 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 Сърцето си на части да ти дам ли? Да ти го дам ли? Аз да ти го дам ли? Да се стопи в усти да ти дам ли? Да ти го дам ли? Да ти го дам ли? Сърцето си на части да ти дам ли? Да ти го дам ли? Аз да ти го дам ли? Да се стопи в усти да ти дам ли? В неделния ден тя бе гост и на българската църква в Чикаго, Света София. Тук бе посрещната от отец Груйо Цонков, който разказа на певицата как сънародниците ни посрещат големите пролетни празници в Америка. Здравейте, приятели на телевизия Планета! Отново сме в Чикаго. Намираме се в църквата Света София, която се намира тук в Чикаго. До мен е отец Груе. Може ли да ви попитам дали са задружни българите в Чикаго? Определено да. Значи, ако не бяха задружни, нямаше да има този комплекс, който виждате в момента. И мисля, че и казват, че сме най-голямата общност по света събрани някъде, но не е само това разковничето. Разковничето е, че са задружни и си помагат ни на други, на празници, на хубави, на лоши дни, винаги са заедно. Колко хиляди българи има тук в Чикаго? Аз не мисля, че са повече от 50. Защото съм чувала, че има над 120, но все пак. Има, но никой не може да каже колко са, но мисля, че това е така приблизителна цифра, около 50-60 хиляди човека, не повече. Как празнуват празниците? Събират ли се тук по обичаите? Сега наближава Цветница, Великден. Как празнувате? Нещо подготвили ли сте за тях? Мисля, че вие сте в този бизнес и знаете, българина постоянно иска да празнува и празнува, ако може. Предпочитаме да празнуваме, отколкото да вършим нещо друго. Напоследък, като казвате дали се събират и дали са заедно и празнуват, последните няколко седмици се оформиха като седмици на различни окрази или общности от България, живеещи тук. Снощи, например, имахме русенска вечер, която в залата вие ще видите около 250 човека, нямаше место. Предната събота беше софийска и пернишка вечер, преди това кюстендилска вечер, пловдивска. Общо взето се събират градовете и празнуват. И празнуват много така сърдечно и добре и разбира се, не само градовете, ами и техни приятели. Обичаме много да празнуваме. Нашата телевизия е свързана с празниците, нашата музика. Какво искате да им пожелаете?
Първо, сега сме в момент на Великия пост, леки пости. Второ, не само пости, но и добри дела през този период и добро посрещане и духовно извисяване при идването на славното Възкресение Христово. Край Мичиганското езеро Галена откри и много свои приятели от България, дошли тук да търсят късмет и просперитет. С удоволствие тя прие поканата да им гостува и прекара няколко незабравими вечери в домашна обстановка. Турнето Галена USA 2011 е едно от най-успешните в историята на българските гастроли в САЩ, твърдят организаторите. То е първото за годината и по всичко личи, че ще стане предпоставка за нови концерти на звездите на телевизия Планета в Америка. Турнето на певицата на годината Галена в Америка завърши. Бяха направени 8 концерта в 6 града из цяла Америка, като всичките концерти преминаха пред изключителен интерес и огромно посещение. Това беше третото турне от поредицата, която започна през есента, поредицата турнета, като първи изпълнител, който беше тук, беше Анелия, след което дойде Емилия и сега завърши тази поредица с турнето на Галена. Естествено, това не е последното турне за годината. През май месец очакваме певеца на 2010 Илян, а до края на годината ще има още изненади за нашите фенове, като аз съм много щастлив, защото по време на това турне издадахме вестник, който се казва BG Voice. Той е вестника за българите в Америка. Различава се доста от останалите си конкуренти на пазара по това, че има собствена авторска информация в него и освен всичките акценти политически и на местно ниво, има много страници, които нашите читатели могат да прочитат за българска култура, за музика, което е едно добро начало за един млад вестник. Още може да се каже, че този вестник е просто едно логично продължение на цялата наша дейност, която вършим до тук и се надяваме да има голям успех. Очакваме следващия изпълнител през май и се надяваме да продължаваме все така да радваме българите зад граница. Не е случайно, че сънародниците ни в Съединените американски щати определят концертите на Галена като едно от големите събития, накарали ги да се гордеят, че са българи. 3 седмици те живяха с българските песни. 3 седмици се веселиха по български. 3 седмици се радваха с телевизия Планета. Сърдечен поздрав и на всички българи тук в Америка, които уважиха моите участия, които бяха с мен тези 20 дни, забавляваха се заедно с мен. Заредихте ме наистина много положително. В моменти бях много разстроена, в моменти бях развълнувана. Имаше сълзи, имаше смях, имаше танци, имаше много песни. Беше много хубаво. Благодаря ви, че ме заредихте положително, а на всички българи ще ви изпея само това. Ще се видим в България, в България, в България с теб. Вратата за гастроли на звездите на музикална компания Пайнер в САЩ е широко отворена. Със сигурност отново ще се видим в Америка. Музикалното събитие на пролета за всички наши сънародници в САЩ, турнето Галена USA 2011, дълго ще се помни. Самата Галена също с умиление си припомня перипетиите, които й се случиха по време на това пътуване. А те не бяха никак малко, но за сметка на това бяха много истински, искрени и сърдечни.